Ако сте решили да си купувате употребяван автомобил, в това видео ще ви покажем практични съвети и как да се предпазите от лоши решения. Първо провери историята на автомобила. Сервизна книжка. Провери дали е водена и дали има редовна поддръжка. Пробег. Сравни го с годината на производство и състоянието на автомобила. Съмнително нисък пробег за стар автомобил може да значи манипулиран километраж. Може да направиш проверка в платформи като CarVertical, AutoDNA и други. Така всъщност ще разбереш историята на колата, колко ПТП-та има, колко предишни собственици и в кои държави е била регистрирана. Второ. Външен преглед. Направи внимателен оглед в светла част на деня. Проверка за разминавания в цвета, длъбнатини и дръскотини по купето. Внимавай за пукнатини по фарове, стопове, стъкла. Трето. Двигател. Стартиране при студен двигател. Погледни как пали, как звучи и дали пуши. Бял, син и черен дим може да означава проблема. Масло и антифриз. Проверка на нивата и състоянието. Мътно масло или смесване на масло и антифриз, това е равно на сериозен проблем. Вижда за течове, окисляване, мърсотия, които подсказват лоша поддръжка. Четвърто. Направи задължително тест-драйв. Карай поне 10-15 минути при различни скорости. Изпробвай спирачките, ускорението, поведението, завой, чуй дали има тропане, вибрации, странично дърпане. За твое спокойствие направи професионален преглед в сервиз. И последно, но не по-малко важно, направи сравнение на цена и пазарна стойност. Сравни с други обяви за същия модел, година и оборудване. След като сте избрали вашият автомобил, на Аплис остава да го финансира и да свърши всичко останало. Последвайте ни за още практични съвети относно автомобилите.